Сега е тата да донесе лукичета на другата сухите шишки. Браво, момичета! Бърни вечера и за това на трапеза трябва да има или 7 постни ястия, или 9 постни ястия. Хайде, пребройте колко сме сложили! Ето и бобовицата, сложете я в средата. А ето и бобената чорба е готова. Колко станаха, момичета? 7, мамо. А ето постния сия. А накрая уша. Май станаха 9. Сега Благодарим ви, момчета, сега да ви дарим!
било е и ще бъде, докато живее българския дух. На ковида пробува и светът. Тази вечер ще усети ковидния дух на други хора. С огромно удоволствие ви представям нашите съученици Вито от Запия и Дима от Агра, които заедно със своите майки ще ти покажат своята ковида. Дами и господа, Владимир Вито Ючев и Патиша Дост Артур. Те ще изпълнят ковидната песен Сик Доел. Добре вечер. Thank you.